Пред лицето на бедствията, как да получим Божията милост и спасение? Бог казва, Бог наблюдава както външните прояви на хората, така и техните сърца. Когато Бог забеляза несъмненото и искрено покаяние в сърцата на ниневийците и видя, че те се отвърнаха от лошия си път и от неправдата, която е в ръцете им, сърцето му се промени. Тоест поведението и постъпките на тези хора, разнообразните им начини на действие, както и искреното им признание и покаяние за греховете в сърцата им, накараха Бог да промени сърцето си, да промени намеренията си, да оттегли решението си и да не ги наказва или унищожава. Така хората от Ниневия постигнали различен изход за себе си. Те спасили собствения си живот и в същото време спечелили Божията милост и толерантност, като в този момент Бог оттеглил и гнев си. Ако си готов да се покаеш, кажи «Амин» и сподели това видео. Може би именно твоето споделяне ще донесе спасение на едно семейство.